Казвам се Виолина Петрова. Родена съм в Благоевград. В момента живея и практикувам лекарската професия като ревматолог в Германия. Аз винаги се връщам с носталгия и с голяма радост както в родината ми, така и в родния ми град. Пък тази кауза, особено в Благоевград, значи много за мен. Идеята като цяло дойде от това, че близка приятелка на моята майка беше диагностицирана с рак на гърдата. Аз реших, че е хубаво да я подкрепя не само с медицинските ми знания и факти, които споделих с нея, а с нещо, което виждам и видях в Германия, в отделенията, в които се лекуват жени болни от рак. Самата възглавничка има анатомична функция, поставя се под аксилата и жените, които са оперирани по този начин, това облегчава болките, също така подпомага оттичането на лимфата след една такава операция. Има, разбира се, и символика. Сърце, което дава надежда. Идеята е от сърце на човека, който е ушил тази възглавничка, за сърце, което има нужда от вяра и надежда най-вече при поставяне на такава една онкологична диагноза. Много ми се иска с тези възглавнички да стартираме една инициатива и аз апелирам към всички, които биха желали да помогнат и да покажат своят съпричастност към пациентите, заболели от рак на гърдата, да се включат в нашата кампания и който има желание и обича да шие, да направи такива възглавнички, като ние бихме могли да предоставим с най-голямо удоволствие кройката. Това е един символ на вярата и надеждата. И на мен много ми се иска, колкото се може, повече възглавнички да стигнат до повече жени и те да знаят, че обществото мисли за тях и да усетят подкрепата на обществото. Както казвам, усилията не са големи като цяло, а пък те със сигурност тези възглавнички биха били от полза на тези жени с рак на гърдата. Всеки би могъл да се включи доброволно, няма да бъдат събирани никакви средства, тези възглавнички не се продават и няма да бъдат продавани. Това не е целта на кампанията. Идеята е всеки един човек, който желае, има това хоби да шие, независимо дали ръчно или с машина, може да се включи в тази кауза кампания и да дари възглавничките. Бих казала на първо време, може би в онкологията на болница Пулс, ако е възможно, има достатъчно хора, които желаят да помогнат. Нека да даряват и в останалите градове и останалите болници. Мисля, че ще успеем да зарадваме и да усмихнем все повече жени с тази диагноза.